много леж напитка с вкус на масло. Необходими са ни 800 грама брашно, 7 грама суха мая, 300 мл прясно мляко, 2 яйца, 125 грама кисело мляко, олио 100 мл, сол 40 и захар 30 грама. Активираме маята заедно с захарта и с прясното мляко. Прясното мляко трябва да бъде с температура 37 градуса долу-горе. Ако е много горещо, маята ще се пресече. След като маята вече се е активирала, добавяме яйцето, олиото, солта, киселото мляко и брашното. Замесваме меко тесто. Доумесваме тестото на ръка, като си намазняваме ръцете с олио, след което разделяме тестото на 8 равни топки. Поставяме оформените топки в тава намаслена с масло или с олио по ваш избор. Откриваме тавата и оставяме да втаса за 30 минути.
размазваме с яйце, което разбиваме с малко олио. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 35 минути. Когато питката вече е опечена, изваждаме, поставяме парченца масло върху всяка топка и връщаме във фурната за 5 минути да се разтопи маслото. Желая ви добър апетит и до нови срещи!